години. Колко тъжна е тази наша обич, нали? Ако аз заговоря, ти отсреща мълчиш и не моля да стигна най-добрите очи. Ако ти заговориш, аз не мога така. Моите плани не стоплят, твоята плача. Как изгрява ти виждам върху устните смях и не мога да стигна старки устни до тях. Но с добър ден, да те срещна, аз не мога.
чао. Чакай да мине колата. Аз искам да пожелая на всички мои приятели, които са тук около мен и на видеооператора много здраве, да бъдем крепки и не на последно място да поздравя Валери с това, което направи тая вечер с следните слова. Уникал. От господин Димитър Миториев. По-точно от другаря Димитър Миториев. Мама се прибра, обаче не знам кога. Да. Всеки път. Стъпли ми пътека кашата? Всяка човекът е прокарал на земята. Брадясан. Бос. Стопор в ръка. Вървял е той. И сякал. Сякал. Като коли на варвари преселници търкалили се бавно вековете в растежките и груби колелета на дългите години телници. Колия пъти ни намерили цветущи градове, обрасвали с рева. На майката земя, като на гол креват, издъхвали богове и вери. И нови пъртища пролязвали планетата. И боен вик се носил над света. Часът ударил. Българите на конете с боеве преминали степта. Та с русите славянки в сини нощи край Дунав морни лягали да спят. Та сутринта с конниците мощни да полетят на юг. Та завоюват и да мрат. Да утвърждават новата държава. И правото за щастие да утвърждават те за нас. Благодаря. Ура! Браво! Ура! Здраве! Много тук сме. Много патриотично, много истинско. Змей Горянин, нашия герой.